Здравейте! Днес ще ви покажем бастун за незрящи. Голямо топче и коркова дръжка. Какво представлява бастуна? Той е в сгънатото състояние в момента, както може да го видите, което е на 4 сечения и е с дължина от 41 см. Дръжката е изцяло коркова и горе има една връзка, която в някакъв момент, ако искате да пуснете бастуна, си я слагате на китката и се задържа бастунчето на нея. За да си пуснете бастунчето, просто хващате горната дръжка и освобождавате надолу. Той си се намества изцяло самичък. Бастуна е с обща дължина от 130 см в разгънатото си състояние, като е с светоотразителна основа. Топченцето е бяло с 5 см отвор, диаметър, извинявам се, не отвор, и има кукичка за закачане към ластик. Използва се топченцето ето така, въргаля се по този начин. Бастунът е изработен от алуминий. За да го сгънете, ето тук има на няколко места едни сиви части, в които просто хващате и издърпвате по този начин. И си го сгъвате. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да се свържете с нас, да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!